Непонятно защо, но има такава настройка в обществото. Аз се питам да избягам от нея, но има такава настройка. Вижте, по принцип има настройка в обществото срещу богатите. За най-големо съжаление и това правителство, а и политиците, действайки популистки, непрекъснато създават по някакъв начин определени настройки на противопоставяне в обществото. Богати срещу бедни, сини срещу червени, всевъзможни такива едни квалификации. Не можахме да проумеем едно нещо, господин Карбовски, че богатата държава се състои от богати граждани, а бедната държава се състои от бедни граждани. Винаги ще си останеме бедни, защото ние или управляващите не се стараят да направят богат българския народ. Знаете ли защо? Защото един богат народ не може да бъде манипулиран, не може да бъде лъган, не може да бъде залъгван, нали? И един богат народ е независим. Но в момента